Днеска пак ще играем Hi Guys. Да. Вижте, промени си скина и стаята е тук дори в коти. Нека седна тук. Колко удобно. А тук? Сериозно ли ще се нещам на котката на място? Няма значение. Нека видим задачите ми. Какви са? Join a room 5 times. Добре. Първо нека започнем. Нека това последното го оставим за звездичките. Значи ние имаме буквално колко бъбълс имаме ние. Въобще нямам се ни най-малко идея колко бъбълс имаме. Това, да, първото ни е Join a room 5 times. Значи да отидем в стая за 5 минути. Вижте беше това. Не, 5 times, не знам какво е. Ето. Не трябва. Добре, сега ще отидем другаде. Значи трябва в 5 стаи да отидем. Тук примерно. Добре. Нека сега отидем на ето това. Hi Guys Hi. Това такова училище. Аз не знам какво. Ето сега още една. Примерно пак тук. Ето, готово. Колко получих? Не знам какво получих. Добре, нека си отидем в моята къща. Ето е my home. Have a crew member by you visit one new rooms. Нямам си ни най-малка представа какво означава това. Но добре, нека да правим нещо. Трябва да направя нова моя стая. Не знам. Но нека го направим просто. Ще направим нещо подобно. Ето така. Къща 2. Не. Да. Ариба. Къща 2. Ето. Правим го. И не знам дали го направих. Не го направих. Браво на мен. Добре, нека сега я заведем. Ариба. Аз не съм я направила. Разбира се. Къща 2. New room. Чат 8, 10. Макс. Дера за Макс, какво е бе? Не знам, на Макс не знам какво ще направя. И нека го направя. Направих ли? Не, абсолютно нищо не направих. Не знам, просто така ще направим. Идеално. Чата. Това да знам, ще направя 20 на 20. Това ще направя така. Махнах се, защото трябва да съм толкова тъпа. Отначало почвам, няма значение. Махнах се без да искам. Правим 20 на 20. Правим Макс теби на 20. Теб да правим на английски. Те да правим на това нещо си. Suspicious. Нека го направим аре. Що не ми дава? Нямам си ни най-малко идея. Тук имам нещо. Направо ще го пропуснем него. Не ме интересува. Ще го пропуснем, няма да го правим. Просто защото не знам как да го направя това. Как сега да го направя. Аз не знам как се прави с тая. Така че няма да правя нищо. Така че това ще го пропусна да се разкара от тук. Да се разкара, почваме героя. Нека видим какво трябва. Това е малко страшно. Моля те, махница. Нека да излезе друг. Това е малко страшен. Та пък се е по-различен, но нека я оставим. Ама аз не видях какво трябва да направим. Рандомник трябва да направим. Чакай, той си го изписва. Добре, ставаше пътя. Да, рандом. Код ми скимне. Добре, ще я правим значи рандом. Що ме рандом?
Е така, слагаме и всъщност да бъде, ще сложим нещо друго. Ще направим красива. Nope. Ще я направим красива. Та под къде дойде? Пегна къде тук мисля, че не знам. Ще я направим красива. Nope. Така. Не. Да направим мрачна. Не, ще направим хубава. Красива. Що ме рандам? Аз ще ето това. Аз ще направя каквато си искам, значи. Решено. Какво е това? Това кенгуру? Да, това кенгуру. Кенгуру. Добре. Нека просто да направим така. При шапки. Не. Не, така. Чорапи. Обувки, аз по чорапи. Обувки, разбира се, че ще ги сложим. Няма как да ни сложим. Ще ги сложим буквално пантовки. Ето ги ще ги сложим. Гледай тя хамстър. Не, това е хамстър, ще го сложим отстрани. Санта хамстър. Добре, просто нека там ми сложим нещо и това. Добре. Ще сложим просто и това, па да се радва там. На нещо. И това ще сложим. Нека бъде така. Косата. Не знам каква да бъде. Честно казано. Не се сещам каква коса. Ще бъде така по-руса. Да, руса ще бъде. Някаква по-така по-къса, че са мега дълги те. Те са много дълги. Така че няма с тях. Няма. Така. Сега. Ма те са много дълги. Добре, нека сложим... Не тия, искам готините. Нека сложим просто... Да и това. Какво да е то? Някакво по-шил на главата. Очите са просто невероятно ужасни. Ужасни. Така ще сложим просто от нормалните очи. Тези нормални очи ще сложим. Виждате, не искаме да са толкова грамадни. Ще сложим и такива. Не. Добре. Такива. Добре, че са идеални. За носа той ще бъде хубав носа. Този. За устата такова ще бъде. Не, няма да има. И да, това е. Нека снимаме. Така ще го постнем. Разбира се, така. Постваме го. Защото тук си имаме дори и акаунт. А това дори още не знам какво е. Не знам. Много английски. Много английски не разбирам. Безплатно нещо. Безплатно 50 бъла. 50-500. Нека видим. Имам 10 000 бъбълс. Така, нека последваме някой. Някаква хубава, не тия грозните. Явно, че няма хубави. Ще взе тя. Таз. Добре. Моят акаунт ето го. Буквално профила ми. Да. Това не знам въобще какво е. И хора, ще приключваме с този клип. Ще има филм. Да. Просто гледайте кратки клип и ще разберете какъв филм. И да. Това беше Hi Guys и да. Чао.